Има ли обяснение? Беше направо ужасяващо. Ако и други можеха да видят това, което видях тогава. Не бях виждал нищо подобно. В паника си помислих, че ще умра. Има 100 сигнала за срещи с крилато създание в Пойнт Плезант. Вярвам, че Мотман съществува. Трябва просто да приемем, че съществуват неща, които не разбираме. Търсене на чудовища. Нов сезон. Тази вечер в 10 по History Channel. Всяко твърдение минава проверка. Мистерията се задълбочи, сякаш никой не ми казва какво точно е това. Никоя загадка не е твърде далечна, никой детайл твърде малък. Ще се движим от дъното на океана до върховете на най-високите планини в света. Видя ли го? Виж пак. Измама или скрита истина. Може би току-що станахме свидетели на нещо значимо. Какво е това и откъде се появи? Ще решат доказателствата. Доказателството е някъде там. Нови епизоди. Всеки четвъртък в 11 вечерта по History Channel. The hottest show returns to the forge. Oh, thank you. With the sharpest challenges. So you ready for this? Let's go full hog. In history. You're gonna be building this, the Crusaders Bible Falchion. Ooh. And the tastiest. We want you to build the Hog Splitter. Wow. I mean, it's not kosher, but that's okay. It's cut. Pick a fight. Or be cut. I can't believe this. Forged in fire on the History Channel. В продължение на 6 мрачни години светът е в пламъци. Конфликт, който събори империи и прекрои съвременния свят. В света не остава нито кътче, нито живот незасегнати от него. Втората световна война е най-значимото събитие в човешката история. Мащабът ѝ е невиждан до тогава. Те воюват от Арктика през джунглите на Тихия океан до пустините на Африка. Има само един победител и един победен. В Сталинград жените се учат да стрелят, стават снайперисти. Те спасиха най-ценното за всички нас. Свободата ни. Втората световна война промени всичко за всички нас. Светът във война с Том Ханкс. Всеки вторник в 10 вечерта по History Channel. Голямата стъпка, Мегалодонът, НЛО. Те са символи на необяснимото. Впечатляващи легенди, забулени в мистерия. Този сезон ще е по-грандиозен от всякога. Захващаме се сериозно с тези загадки. Ще изследваме подробно доказателствата и всички гледни точки. Аз съм Тони Харис и ви каня да потърсим заедно уликите, които ще ни помогнат да се доближим до истината. Доказателството е някъде там. Нови епизоди по History Channel. Ексклузивна нова поредица. Идеята, че тук е заровено съкровище, е пленителна. Ако го открием, това ще промени историята, която познаваме. Проклятието на остров Оук по History Channel. За пореден път сте в ремонт, но той може да стане болезнен. Иботоп крем ще ви помогне. С тройното си действие той блокира болката. Иботоп крем в жълтата опаковка оказва локално обезболяващо, противовъзпалително и противооточно действие. Иботоп крем – експерт срещу болката. Лекарствен продукт за възрастни юноши над 14 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. Без рецепта. Раните само чакат да дойде лятото. Мама пак прекопа на грешното място. Тино губи спора с гравитацията. А аз изгорях от желание да съм неустоима. Не знам какво щяхме да правим без възстановяващата сила на Цикатридина Мас. Цикатридина Мас облегчава след първото нанасене и ускорява зарастването при 95% от запитаните потребители. Супер помощ за изгарянията и раните на моето семейство. Цикатридина Мас от Натурфарма. Иботоп крем – експерт срещу болката. Лекарствен продукт за възрастни юноши над 14 години. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. Без рецепта. Обновете външното си пространство с страхотни предложения от Юск. Спестете до 50% на избрани комплекти мебели, като комплект от диван, 2 стола и маса за 345 евро. Спестете 50%. Юск. Scandinavian Sleeping and Living. Ежегодно правителството разсекретява милиони документи. Но някои тайни са заровени много по-дълбоко.
изчезнали ядрени оръжия, незаконно наблюдение, военни бункери за края на света. Истории, които не биха излезли наяве, ако някой не беше рискувал да наруши мълчанието. Защото истината не може да бъде спряна. Понякога и трябва само лек тласък. Разсекретени тайни с Дейвид Духовни от сряда в 10 вечерта по History Channel. Има ли обяснение? Възможно ли е същества от друга планета вече